Защото казвате, че вие... Ама аз ви казвам само полиция, тия са нещо недобре. Аз ти казвам, че са недобре. Добре, какво искате сега от мен? Какви са тия работи? Имаме жалба и идваме проверка да проверим какво е. Каква е жалбата? Вие ще отворете ни да погледнем и тогава какви са тия работи да проверим. Какви са тези неща? Ние идваме да проверим какво се извършва. А каква е жалбата? Защо се криете от полицията? Защо се криеш от полицията? Защо се криете като мишки? Ти знаеш ли, че ще падне къщата? Що ровиш ти? Що ровиш от чужда къща? Питам те, що ровиш от чужда къща? Порете ни, когато да проверим, ние сме длъжни. Не значи госпожата, щом е собственик на къщата, има ключ. Ама бързо ще я отворя. Знаеш ли как? Да. Бързо ще я отворя. Сега ще си влезна откъдето трябва и ще ти я отворя. Ама и оная вечер полицая, като виде сестра ти, оти се скрима. Оти сте много прави. прави. Ако е била? Защото ровите у нашата стена. Това е глупава работа. Аз за това ви казвам. Не ме изобщо снимайте, какви сте Не искам да разбера, защо искате аз да ви отваря. Имаме жалба и сме ти си толкова малумно, че въобще... А не да ми снимате, тук ми се правите на такова. Вие казвате, че искате да ви отворя нейната къща. Аз нямам ключа за нейната къща. Тя има ключ. Вие сте наемател, доколкото разбирам. Има ли договор за найем? Ама вие добре, а тогава защо извършвате? Ние сме със собственици. Да ви покажа нотариален акт за тази къща. Да, ми представете си документите за... може ли да видя нейния натурален акт? Първо ни покажете документите. Мой натурален акт е в съвета и го знаят. И мой е там. Добре, искаме да ви кажем, че... Махнете това нещо, защото ще извикаме полицията. Добре, и ние чакаме. Да. Ще извикаме без... Това са пълни глупости в момента. Не, това е ненужно, което го правиш. Аз ви казвам, че те са болни. Не, добре, искам... Те са болни мозък. Болен мозък си, снимаме 5 пъти. Болен мозък си ти. Добре, жалбата е... сестра ти. Добре, жалбата е за да ви отворя нейната къща, така ли? Нейната ви, момиче, вашата къща. Тогава... Ама ти извършваш нещо, което трябва да се видиш, че извършваш. Ясно ли ти е? Защото къщата ти е на моята стена, ама си глупаво. Вместо да се отнасяш добре с мене, отгоре на това па ме караш тук и да ми дразнеш нервната система. Нема да ме подразнеш, достатъчно съм стабилна. Ясно ли ти е? И нема да ми копаш стената въобще. Кой казал, че копа стената? Какви са доказателствата? Ама ела да видиш как се слуша. Ела да видиш. Има ли дупка? Дупка нема. Обаче ела да видиш какво. Да, ние сме длъжни, имаме жалба, ние сме длъжни да проверим. Това е човек, който отговаря за Кочериново. Аз мога да пусна жалба, трябва доказателства. Ние сме длъжни. Вие като ние отваряте, ние сме длъжни да ви извикаме полиция, че не ни отваряте. Разбирате? Добре, защото аз нямам ключ за нейната къща и не мога да ви отворя нейната. Тогава защо аз трябва да отварям за нея? От нейната къща. Не мога. Не, аз от тук. Аз от моята къща. Защо нямате ключ? Значи, чекай сега. Чекай сега. Значи... Добре. Значи аз ви казвам, че не мога да ви отворя нейната къща. Не, нейната, вашата. Ево по-наблизо. Ама разкарай я тази травестит. Мръсен травестит. Само вземи да чукаш алкохол на пътна гъс. Поне почил 8. Не се правете ни интереси. Не, кой много си дома по това годинче. Ма не виж, че си тъпа като галошма. Тъпанарка тъпа. Вие нема така. Но днеска това ще го лешиме при кмета. Гледай сега, нека